За смъртта това е някакво друго състояние, което, както един автомобил си има броени години, които трябва да извърви по пътищата, така един човек, така е едно дърво, така е една кокошка. Така че това е нещо съвсем нормално, преминаваш в някакво друго състояние. Какво си остава друго? Ти умреш, аз ще умра, той ще умре, всички умрем. И за съжаление ще живее още поне 20 години. Ты знаешь, какво значи ценностна система? – 93% от времето през деня съм щастлив.